Здравейте хора, не се реагираме на Светът на вангата на най-нови епизод. Аз ще мълча през цялото видео. Нищо няма да се изкара от този. Добър ден, господин полицай. Не ми отговаряй, бе. Моля? Ко моля, бе, съм те питал нещо. Дай документите. Ко блееш, айде. Да, разбира се. Кои документи ще ви трябва, господин полицай? На майка ти. На майка ми. На майка ми? Твоите документи ми дай, бе. Ти подиграваш ли ми са нещо, бе? Да, не, аз, какво, защо, аз, не, как? Искаш ли сега те изваря тук и те разфасовам набързо, а? Ма какво съм направил, господин полицай? Това шофьорска книжка е талон, ме ми трябва документите на колата, регистрации, талони, всичко. Да, разбира се. Вади. Добър ден, извинявам се, че такава спрях. Само една проверчета рутина да направим и въпускам да си ходите. Само да не се бавиме, че нямаме време, бе. Да, въобще няма да се бавим. Може да започнем с вашите документи. Чудесно. Всичко е наред. Много добре сте излязал даже на снимката, ама само не виждам талонченцето с точките. Супер. Браво. Ма вие имате пълен брой точки. 100 от 100. Отдавна не съм спирал такива примерни водачи. Нещо друго ще ви трябва ли? С какви гуми си? Слетни. По закон трябва да са зимни, бе. Извинявам се, господин полицай, но по закон трябва гумите да имат задължително 5 мм грайфер, а моите имат. Нямат. Как така да нямат? Това е невъзможно. Айде, невъзможно. Все невъзможно бе в устата. Не, наистина не може да няма. Ай, слез да видиш като ми вярваш. Ко, лъжа ли? Слез. Добре. Видя ли, че няма две? Видя ли, че няма две? Видя ли, че Ама няма... чакай, нали говорим Аз съм полицай от 20 години, ти ще ми кажеш тук, че имат. Какво да правя сега? Какво да правя, ми кажи? Какво? Не знам дали ви е останало свободно временце да гледате новинички, обаче вече влезе закона за зимните гумички и трябва да имате... Абе, стига ми се обяснявай като някоя кайряшка мравка. Певец е такова. Просто погледни гумите и това е. Да, извинявам се, аз от тук виждам, че грайфера ви е 5 мм, ама все пак, ако искате да отида да проверя за всеки случай. Отивай, бе. Добре, отивам. Ето, тук е 5. И тук е 5. То навсякъде е 5. Страхотно. Колко равномерно износена гума. Жилетка. Вече ме питахте 5 пъти. Ако ти как да не ми отговаряш, бе? Трябва 10 пъти ще питам още. Извинявам. За аптечка питах? Не. Аптечка. Всичко ли има вътре? Да. За последен път те питам, всичко ли има вътре? Да, всичко има. Само това ли ти е бинта, бе? Ами да, колко да е? Бинта е недостатъчен. Ама как ще е недостатъчен? За какво ще ми трябва повече? Дали ще бъде удобно само да ви погледне аптечката? Много ви благодаря. Сега просто една нова акция са пуснали началниците. Да проверяваме в аптечките какво има, знаете как. И то не е и ваша работа, ама с тези заплати си направо още малко да наш накара да им купаем лозото. Гледай какво става. Всичко си има тази аптечка. Марлички, кислородна вода. Бинта ви е от хубавия. Страхотно. Такъв качествен бинт отдавна не съм виждал. Даже понеже моя в патрулката е свършил, аз той ще го взема. За лична безопасност.
Ама нормално на такава хубава кола такъв бин да има. То и такава хубава кола с такъв хубав човек. Вие изглеждате много успял, сигурно познавате много звезди. Да, така е. А искаш ли да ти покажем да видиш някой от тях? Да, да. Тази кола е крадена. Какво? Как така ще е крадена? Абсолютно всички документи на колата са изрядни. Плюс това за какво му е на някой да краде точно такава кола? Така, тук виждам типична тесообразна дръскотина, която е белег за успешна кражба на автомобил. И от друга страна ти ми приличаш на типичния автоджамбазен. Аз? Автоджамбазен? Много се извинявам, че така се проточи проверчетата, обаче без да искам забелязах, че предния и задния номер на колата са различни, пък това обикновено се среща при крадени автомобилчета. Абе, бъркаш се, бе. Ама то също така и серийните номера на стъклата са различни. Абе, бъркаш се, бе. Ами той какво още видях? Да, видях, че също така имаше проблеми с талончето по-рано. Абе, бъркаш се, бе. Единственият начин да приключим това недоразумение тук, ако може само да ми продиктувате рамичката на автомобила да я проверя в системата. Може ли? Може, бе, може. Слушам ви. 1-0-0 L-E-V-A. Да, излезе ми в системата, някаква грешка е станала, всичко е наред. Ама само ако може да ми кажете къде стои номера на рамичката, да мога да го видя. Да, видях го. Много е хубав. Духай по-силно. По-силно ти казах да духаш. Без зъби не го гризи. Духай. Извинявам се, господин полицай, но наистина не трябва да съм на колене, за да духам на тригера. Ако трябва на челна стойка, ще духаш. Духай. Някой да те кал да ставаш? Ето, знаеш си, пиян си. Какво? Няма Не как съм да съм... ти казал да ставаш. Няма как да съм пиян, аз през целия си живот никога не съм консумирал. Мина, виж бе, дрегера никога не лъже. Ще трябва да ти конфискувам колата. Ама не чакай, Не защо съм ще ти ми... казал да ставаш. Защо ще ми конфискуваш колата? Аз нищо не съм направил. И само карай малко по-внимателно по булевард Митко Кирязов, ей там долу, че колегите са сложили една много гадна камера. Иначе тук в града спокойно можеш да се караш с 140. Въобще няма проблем. И така, всичко хубаво ти желая. Колко е хубаво така човечеца да е изряден. Ако всички бяха такива, нямаше да има въобще проблеми в нашата държава. Здрасти, Батко! Какво искаш, бе? Айде пътек. Смявай. Айде. Не, аз. Махай са. Чакай, бе! Ей! Добре, хора, до тук ще приключим с това видео. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте го, абонирайте се за канала. Довиждане. Чао, чао. До другия